Здравейте, приятели! Днес ще правя What's on my phone, т.е. какво има на моя телефон. И така, нека да започваме. Първото нещо, което са единствено тук папките. Ето, тук се държи музиката. Ето, не се вижда много добре. Да, тук е Google, както виждате тази лентичка, камера, ето я, настройки, Google Play, разбира се, за игри. И тук тази папка Google, имаме Chrome, т.е. Google, Gmail, Google+, карти, т.е. Google карти, Play музика, Play павилион, Play игри, диск, YouTube, Hangouts и добави. Тук е да добавиш и така следващото е следващата папка, т.е. тук забравих да ви покажа. Да, както казах, нали, камерата, настройките, Google Play, имам и галерия, музика, видеоклипове, имам и имейли. Тук тази папка, любимата ми папка, папка 1 съм накръстила. Имам игри Tom Gold, Queens, Instagram. Между другото, социалната мрежа в Instagram ще я напиша долу в описанието, можете да я видите. Имам Color Switch, имам и Clear Master за почистване приложението, VLS, една програма за музика, Messenger, снимки и MomentCam, прекрасно приложение, хора. И така, ще се видим след малко. И така, хора, спрях на пауза, защото определено кучето ми почна да бяга из стаята. И го хвана, защото беше много сладък и трябваше да спра на видеото на пауза, за да мога да го хвана и да го намачкам. И да, следващото е, докъдето бях стигнала след това, да, MomentCam, хубава програма. Имаше свои емотиконки и тук добавяне на нещо друго. И да преминем към другите. Настройки за телефона. Ето ни отдолу. И следващата папка е топ приложения. Имам Twitter, Facebook, Zinio. Това не знам какво е. Тук са някакви неща от телефона. Hicklits. Това не мога да го разбера с звездичката. Hicklits, Todoist, т.е. WPS Office, ето, Huawei и добавяне, както казах, тези неща са от телефона. И следващата папка е инструменти. Ето имам тук времето, калкулатора, записвателно устройство, филм, радио, огледало, лупа, резервно копие, хикер, актуализатор. И следващата страничка имам изтегляния и Viva.com, SIM инструменти, фенерче, заключване на екрана и добавяне. Следващото е менеджер на телефона. Това не е папка, а тук е извън телефона, извън папката. Тук е менеджер на телефона, бележник, теми, календар, часовник, файлове, Google, гласово търсене. И тук имам игри от телефона, те са изтеглени. Имам Кейс Ратинг, т.е. Макои, някакви коли, Дракон Мания, 50 плюс Free Games, Puzzle Pets, Real Football 2015, Spider-Man,
учим добавяне, как е игри с телефона и бива видео обработвам с нея. И също така обработвам с KineMaster, наистина страхотна програма. И да, тук вече отдолу най-използваните неща са телефон, контакти, съобщения и браузър. И да, хора, да, това са най-важните. И това беше видеото, хора. Надявам се да ви е харесало What's at my phone, какво има на моя телефон. И да, това беше видеото. Ще се видим скоро. Бай!